Днес по-рано пристигнахме в Лион, обаче нямах време да запиша такива. Нали, да си кажа какво се е случило. Нали, просто бяхме напред на цял ден, имахме репетиции и така нататък. И затова, нали, сега намирам този момент, това време. Пътувахме с ТЖВ, това е първото пътуване с ТЖВ. И стигнахме за 2 часа, при положение, че някъде на около... Ще ви изложа, забравих. Мисля, че е около 400 км. Но да, не се остана бързо. Обаче, понеже беше рано сутринта и нали всички сме супер изморени от пътя. И отделно аз, откакто съм дошла в Париж, най-много да съм имала една нощ, в която съм спала някакви нормални часове. През останалото време се 2 часа, 3 часа, ако се случи. И ми е супер, нали, много ми се е насъбрало просто. Реших да се прибера малко по-рано, да бъда разумна, понеже утре ни е участие, тук имаме и репетиции и просто следва супер тежък ден. Утре е втори ден от фестивала на нашето участие тогава. Така че не знам колко ще мога да снимам и утре. Ще съм се в някаква паника, в някакъв взор, предполагам. Но, нали, да, ще видим какво да стане. Радвам искаш какво ми е за спомена. Днеска, Оля да ви покажа, днеска сме ние, разхождаме се там по една улица, където има като магазинчета такива за сувенири. И аз ви харесах и тази гривничка. Как се вижда сега? Просто семпла, леко розовееща, такъв розовееща гривна. Някаква... Просто иска да се взема някакъв спомен тук. И си спогубих абсолютно всичките гривни, много ма яд за което. Не знам как се случва, аз като местих квартири, багажи, даже не знам да не би да станало нещо, някакъв проблем с връзката в Франция, България съм с... Нямам идея кой ми е в България, кой ми е във Франция. И гривните ми са леш, смисъл. Имах две нови сребърни, двете ми се скъсаха, двете ги поправях 2 пъти, смисъл ходиха на ремонт. И просто пак се скъсваха и просто отказах да ги правя повече. Та да, днеска нали си взех тази рандъм гривничка, просто макив, като цвят и пляска такава. И нали отивам на касата да плащам, при което господина Рандет работи, ми подари една картичка на Лион. Една картичка на Лион, много сладко, сувенир. Не знам какво ще го правя, ще го оставя. Може да го занеса до тържнодащите да се закачат някъде. Или просто може да се закача аз, картичка. И така ми я подари. Нали, го питам колко е гривната, при което първоначално цената, която бях казали, беше 5,90, като питах отвън асистентката му, която реално даваше тези гривни. Да бъдат, той му каза 4 евро, защото съм много чаровна. При което, нали, много благодаря, господине. Много благодаря, Рандъм, господине. Това, което тук концентрирахме с приятелите ми, с които се разхождахме, беше, че хората тук наистина са по-мили, някакси учтиви към останалите, към околните, което реално е всезнаен факт, но днеска ни се потвърди право през очите сравнение с парижаните, въпреки че аз пак не подкрепям 100% този стереотип, че парижаните са отвратителни хора, едва ли не биха убили на улицата, ако не говориш френски, въобще не ги вярвам в тези неща. На мен бата ми е показала друго. И такъв тип нормално най-вероятно се срещат. Радвам се, че все още не съм срещал такива хора. Не искам да срещам. Да, просто тази случка днес ми потвърди един вид това, което има в главата, понеже да, и на Монмартър са ми правили стъпката, съм скупувала някакви букуци оттам, но е съвсем различно. Там е пак от търговска гледна точка.
Просто не знам как да го обясня. Мисъл, тук изглеждаше по-сърдечно. Въпреки че никой не го интересува за моята случка днес. Да, имам много сладка грипна и сливам се с завеста. И това е за ден 1. Ще видя утре какво ще успея да снимам, какво не. И така. Здравейте, имаме около половин час. Значи имаме към 15 минути вече преди нашето участие. С Нена да, нормално, но по-скоро развълнувана, защото няма сценична треска, няма сценична треска, няма от какво да има сценична треска. И сме най-добрите. Кажи здрасти на Бога да ти майка. Кажи здравей в YouTube. Здравей! Това е майка ми. Да. Така де. Няма да разваляме този момент, просто искахме бързо така да ви кажем. Мама ще. Зора! Едно, две, три, Зора! Здравейте от ден 3. Значи тази сутрин имахме едно дефиле и играхме хора на един площад, само българи, и беше много яко. Буквално бяхме изпълнили всичко. Нещо, което не ми харесва, като се съберем толкова много хора българи, примерно понеже хотелите ни са наблизко и се качваме в един същи автобус, в едно също метро. И това, което на мен ми прави много лошо впечатление и се чувствам изложена по някакъв начин, е когато всички почват да пеят. Съм се като някаква... Французите си мисля, че сме в някаква секта и призоваваме някакви... Просто не искам да знам какво си мислят. Но беше яко първия път. Ама след това вече става твърде насилено нещо. Не ме кефи. Той е човек, който се чувате. Преди малко се говори с нас. Просто е така на рандъм на подхвана. Видя един гълъб и вика, би го изял този гълъб. И тръгна да говори на нас. Ние просто бяхме, че сме вегетарианки и беше... Беше забавно. Но сега е интересната част, която просто може да бъдем туристи. И дойдохме на разходка, седнахме тук в някакъв италиански ресторант, изглежда много готино самото място. Да, ще видим какви впечатления ще останем в него. И
това и ще Je lui ai envoyé un message, je lui ai dit on arrive. Ще се разхождаме в Стария град, сигурно. И това. Донесоха ни водата в много яка кокошка. А това бебе може да не реве, ако обичам. Много е сладка. Леко да ни умлениш. Нали сме жадни? Си на мен ли? Много ти благодаря. Кокошка, бе. Ма това е на другото заведение. Да. Обичайно излизане с Злати, тя винаги трябва да се маха тук някакви пармезани работи. Свикнали сме вече. Защото е веган и... Изключително гнусарска кожа. Вижте какво покачваме. Ден последен започваме влога от терасата ни. Кажи здрасти, Джени. Злати нещо ще да кажеш? Злати пак пуши. Злати пак пуши. Аз също съм като пират, но аутфита ми, понеже е по-бейсик, затова реших да се вържа това и изглежда реално сладко. Да, Много завързах, докато ти запаля. Последни цигари тук пушат на терасата и заминаваме пак някъде на разходка в града и в 3 часа хващаме ТЖВ-то към Париж. Да, нека да видим какво ще ни предостави тук. Нещо да кажеш. Как ви се стори, Леон? Елате ми наблизко е тук да се снимам. Много хубаво неща си хода. Много е яко. Аз не искам да се прибирам. Топла неща. Аз съм на ваканция на море, нищо, че няма море, има много хубаво. Да. Много приятно. И ще ми липсват купоните на терасата. Купоните на терасата до 4-5 през нощта. Добре, същото. Скупа, що има? Аз се донесох. Така, чао, стая 707.